И здравейте, драги зрители! Аз съм Fulming 21 и това е епизод, в който ще покажа как да си изтеглите, инсталирате, конвертирате клипове и снимате клипове с Camtasia Studio 7. Първо се оттеглите. Ето, аз вече съм изтеглил. Така че няма смисъл аз да тегля. Влизате се, нали, в Torrent или там, където искате. В теч Camtasia Studio. Тук Camtasia, къде пише. Абонирайте се. Тук бързовчет ми само се намесва и... Сега. Натискате Next. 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 И чакате. Още един път Next. Шегувам се. Той е една шегаджия пълна. Не ме слушайте. И чакате Finish. И Camtasia е готово. И за да конвертирате, трябва да натиснете тук. Избирате си примерно този клип. И го слагате тук, ето трябва. Правите си качеството, какво да ви е. Аз избирам, това ми е любимото. И гледайте. Добре. И видяхте. и така може сега, като влезнете в YouTube, да го добавите. Ама преди това трябва да натиснете тук. Тук го правите на HD. Тук как да е името на продукта. Примерно. Как да снимаме с Camtasia Studio 7. Така да се казва това и Finish. И ви се конвертира тук. Братов 4. Да, казвай. Какво? И! Голяма грешка направихме. Извинявам се, не беше това да го гледате. Давате назад. Като сте дали така. Нищо така. Допусна грешка, драги зрители. Не. Не е така нещо. Извинете, но съжалявам, допуснах грешка. Голяма. Да. Голяма. Добре. И трябваше да натиснете тук. Напред. Аз съм конвертирал този клип, извинявам се. И затова не ми дава да го конвертирам. Иначе се правите HD така и почва да се конвертира. И сте готови. Да го качвате в YouTube. И още един бонус ще добавям. Този бонус ще покажа как да... Извинявам се. Какво? Чакай. Как да качите, ако искате, клипа. Това повечето го знаят. Влизам в който искам браузър. Влизам в YouTube. Качване. Изберете файлове. Иконата на тези файлове, които ще качвате, трябва да изглежда ето така. Чакайте малко. Така. Аз съм го качил, бе. Така трябва да изглежда. Иначе няма да стане. И това беше от мен за този епизод.
Абонирайте се. И довиждане!